От колко години караш мотор? От съвсем малък. Колко мотора си имал? 5 или 6 станаха вече. Какъв е то? Това е моят любим Франкенщайн. Детето чудо. В него има основа на Honda Shadow, феринг от Харли, калници от Драгстар, седалки от Драгстар, фарове от... какво беше? От Интрудър. И за това нещо се нарича Франкенщайн. Уникален. Безавариен сезон. Ето тук ме питат от време на време какви са тия работи. Аз им обяснявам, че картечницата е в дисагите, ама не ми вярват, но някой ден ще разберат. Какво ще пожелаш на колегите? Безавариен сезон на всички и хубаво лято. О, Драгстарчето! Да обобщим името на мотора. Да, я видим тук. С една лепенка. С една лепенка да обобщим името на мотора. Щом трябва.